Здравейте! Днес ще ви покажем ние амортисьори, за които мнозина говорят, че не могат да се правят. Разбира се, при нас може и ще ви покажем как. Става въпрос за амортисьори с въздушни възглавници от BMW X5, последно поколение, G05. Ето го, къде пишеше. Ето го, G05. Какво е интересно? При тези амортисьори, те са абсолютно същите с G06, X6 и с G07, X7. Една и съща платформа са трите модела автомобили и респективно са едни и същи амортисьори. Това са предни амортисьори с възглавница, както виждаме. Управлението на твърдостта е с външен клапан. Този път, за разлика от G11, амортисьора не е еднотръбен, а е тритръбен. Води се долу тюб, но де факто е тритръбен. Какво може да видим интересно? Амортисьора заедно с главницата като в комплект са изключително леки. Защо са изключително леки? Защото почти цялата възглавница е пластмасова. Първо, много често е тук е штуцера за пълнене на въздуха. Именно штуцерче още при демонтаж ги чупят, ако не знаят как да се махат. И в бъдеще, ако случайно рециклирате възглавници, трябва много да се внимава как и кой ще я прави. Защо? При повечето възглавници, които сме показвали до сега, горната конзола, това и долната конзола, ето това, към които е защипана гумата, гумения маншон, гумения ръкав, са от метал. Съответно с този пръстен притискаме гумата към металната чашка и тя защипва. Тук обаче не е метално, тук е пластмасово. Метално е само частта, в която се захваща болтовете. Останалото е от пластмаса. Както горната, така и долната. Тоест, при стягане на гумата е изключително важно пресоването да е така направено, че да не се спука пластмасовата чашка. Защото като се спука, заминава цялата възглавница. Какво им е оплакването? В повечето случаи те амортисьори не тропат. Приличат на... По структура приличат на моноро тенеко, които са тритръбни, но протичат. Рядко ще се хване тропащ амортисьор, но пък течащ много често. Когато протече, пълни възглавницата с масло, възглавницата лека по лека започва да бъде разяждана от маслото и се пука. Самия гумен маншон е доста тънък и доста мек и е много податлив на масло. Когато, разбира се, вече амортисьори изтече много, тогава спира да работи, почва да трака, става нестабилен автомобил и така. Тук имаме два амортисьора от една хикспетица оставени при нас, като един сме го сложили на стенда, за да ви покажем в изключително изтеклото си състояние каква работна характеристика има. А именно, ето амортисьора. Ще пуснем един аометричен тест. Видим как ще работи. Очаква се да е изключително зле, защото беше много изтекал. Автомобилът дойде и с спукана възглавница при нас. После ще покажем още нещо. При подаване на напрежение на ток на този клапан, амортисьора става по-твърд или по-мек. Това сме показвали при други, ще го покажем при този, но след ремонта ще покажем, че работи, защото в случая тук имаме тотално празен и изпуснал амортисьор. Тоест няма никакъв в него. Толкова празен и толкова никакъв амортисьор не сме виждали много отдавна. Но случва се. Ето го и разглобен такъв амортисьор. Както обещахме да ви покажем. Три тръбен, имаме една тръба, втора тръба, трета тръба, една в друга. Странично имаме соленоиден клапан, който чрез ето това нещо променя количеството масло, хода на маслото от едната камера в другата и по този начин той играе ролята на байпас, променя твърдостта на амортисьора. Вътре фидната механика на това клапанче се управлява от магнитно поле, магнитен соленоид, който седи е така и е вътре сложен.
Иначе останалата част от амортисьора е като нормален хидравличен амортисьор. Имаме стебло с работно бутало. Какъв е най-честият проблем при тези амортисьори? Това е именно водача, който се разбива втулката и съответно заминава и масленият семеринг. Когато замине, той протича, когато протече, маслото изтича и, както ви показахме на стенда, вътре няма никой. След нашата намеса ще имаме нови маслени семеринги, оправен долен клапан, това нещо е клапанно тяло, което трябва изключително финно часовникарско да се изчисти, да се оправи. Соленоида, разбира се, затваря се, газифицира се и работи както трябва. След като направим всички тия неща, ще ви покажем амортисьора на стенда, а след това ще ви покажем и как трябва да се прави въздушна възглавница с пластмасови конзоли. Пускаме автоматичен динамометричен тест на амортисьора след ремонта. Целта на това нещо е да ви покажем, че вече амортисьора работи добре. Работната му характеристика е симетрична. И след това също ще ви покажем, че системата за регулиране на твърдостта, т.е. адаптивните функции, работят безупречно след нашия ремонт. В момента амортисьора е в режим комфорт, така да го наречем. Ще го пуснем на ръчен тест. Manual testing, за да ви покажа. Ето, например, 120 оборота, тестваме амортисьора. В момента виждаме какво съпротивление прави амортисьора при баунд и ребаунд, при сгъване и разгъване. Подавайки електрическо напрежение на този соленоид или на този електромагнитен байпас клапан, ние можем да правим амортисьора по-мек или по-твърд. Сега ще му подадем пълно напрежение, максимално напрежение, и ще видите как изведнъж амортисьора ще стане пъти по-твърд. Виждате какво се случи тук. Можем обаче да го намаляваме прогресивно, постепенно, и да го направим малко по-мек. Играйки си с ампеража на електрическия ток, можем да го направим много мек и много твърд. Ето сега постепенно ще го втвърдим. С този тест ние ви показахме, че след нашият ремонт на този амортисьор от BMW G05, G06, G07, след ремонта вие получавате абсолютно функциониращ амортисьор и всичките му адаптивни функции остават запазени както на чисто нов оригинален амортисьор. Да покажем и частите на възглавницата, докато е разглобена. Това е горната пластмасова конзола, към която ще се защипе гумения ръкав. Това е долната пластмасова конзола. Както казахме, за разлика от новите, от по-старите коли, новите вече всичките са пластмасови, разни полимерни такива технологии. Като, разбира се, където се защипва пръстена, има вътре алуминиева обложка, която все пак при процеса на стискане, на пресоване на гумата да държи. За съжаление е относително слаба и винаги когато ремонтирате възглавница, трябва да внимавате да не ви спукат, ако някой ремонтира възглавница, да не ви спука конзолата, защото доста е тъничка. Тоест, ако се спука, тогава цялата възглавница е за коша, за буклука. Тук се стяга широкия край на гумата. Това е долната част, при която също е пластмасова, има алуминиева вложка и се стяга долната пластмасова част. Както ви казахме на повечето, много често този штуцер го чупят, защото е пластмасов. Ние, разбира се, имаме, като поле вече нямаме, но имаме. Сменят се лесно. Идеята е, ако някой тръгне да го сменя, трябва да се натисне и да се завърти. Той е с зъбче, вижте как е. Натискаш, въртиш, пускаш и той захапва. Ще ви покажем на пресата как се
пресова гумата и сме почти готови. Ето и сега ще пресоваме първия пръстен на възглавницата. Uniflex е чувствителна на напрежение, чувствителна на стискана машина, измерва силата на пресоване. Явно може да се гледа каква е силата, като е зададена горна и долна граница, т.е. ако превишили границата, при която може да се изпука пластмасовата част, машината точно преди да изпука сама ще изключи и няма да ни позволи да я престисне. Отделно се мери, разбира се, и до 100 мм размера, диаметъра на стискане на пресоване. Другото, което забравих да кажа, е, че при ремонт на такава възглавница е добре винаги да бъде сменяван този тампон, защото ако той се скъса или разтропа, амортисьора, съответно възглавниците започват да тропат, а той, за да бъде сменен, трябва да бъде отрязан и гумата. Перфектно пресован, неръждаем пръстен. Стягаме и долната част и сме готови за монтаж. Ето и долната част стягаме. Точно за видеото ще трябва да звънне телефона, но няма как. Закона на Мърфи. Възглавницата е готова. Бай-бай!